Ами аз не ви знам представата за тази. Но ще кажа това, което мен всеки път ме разплаква. И се надявам този път да се разплача. Не знаеш ли какво е да спиваш и да се събудиш с мисълта за един единствен човек и да искаш той да е до теб всеки ден? Да даваш всичко за този човек, а него да му е все едно. Знаеш ли какво е един ден да се питаш как се стигна до тук? Какво е недостатъчно добър? Знаеш ли какво е да обичаш с цялото сърце, а да не ти отвън със същото? Знаеш ли какво е един ден да осъзнаеш, че си празен? Сякаш просто душата ти е опустеняла и никой освен него не може да запълни тази празнота в сърцето ви. А той не иска да го направи. Знаеш ли какво е да искаш да кръщиш с цялото си гърло за помощ, а трябва да мълчиш и да се смихваш? Знаеш ли какво е истинска болка? Онази, която те изгаря отвътре. Онази, която не ти дава мир нощ и ден. Знаеш ли какво е след толкова много лица да търсиш само едно? Да даваш цялото си внимание, а да не получаваш нищо в замяна. Да продължаваш да вярваш, дори като няма какво. Знаеш ли какво е всеки път да се казваш, че това е край и да се вършиш пак обратно, защото има нещо, което сякаш не ти позволява да се стръжнеш. Да чувстваш, че каквото и да правиш, накрая пак се озоваваш на същото място, в същата ситуация, със същата така силна болка и онази незарастваща рана. Знаеш какво е да живееш надежда, че утре всичко ще е различно. Да се бориш до последно за нещо, което отдавна е загубено. И знаеш ли, че всяко едно счупено парче от моето сърце все още може да бие само за него. Да. И това не е много силно и... Да. Те го разбираха, ако така иска.